Здравейте, имаме Падони и добре дошли в FateBeast епизод 20, в който има апгрейд на апдейт на модпака. И единственото нещо, което не ме кефи е, че ако си ресърчнал нещо в един свят, синглплеер, нали, автоматично ти има същите ресърчи в мултиплеер, аз в другия свят. Затова мога да видите тук, че ми ги има ресърчите, които аз съм направил, но ще ви покажа кое как се прави, разбира се. Там. А? Окей, това е ново. Окей. Има нови ресърчи. Очевидно са свързали форестерите с Stormcraft. А, както можете да видите, ето тук. Това па е ново. Челичката. И тия неща, трите тук. Но, това е Nitur. След това тук имаме Alumentum, което се прави с Fractus, Ignis и Potentia. Имаме Basic трансмутация с Карус и Металум. Имаме трансмутация на различните видове метали. Сребро, което е Металум и Пермутацио. Имаме Мет, което е Металум и Виктус. Разбира се и Пермутацио. Желязо, което е само с Металум май и Пермутацио, едно от двете. Калай, Металум, нали, Пермутацио и Витреус. Има Лово, което е метална пермутация, и Вакилус. След това това е Таумиум, което може да се прави с метална витря, прекантацио, и с него може да се правите, нали, мечове, кирки, такива инструменти и брони, много готини брони, Таумиум неща. След това имате Magic Building Blocks. С тези неща си правите Arcane Worktable, който ще трябва да го направя след малко, но първо да си направя Nitur. Така. Сега един Nitur, чакайте да видя, един Nitur се прави с Ignis Lux и Потенция. Сменили са рецептата, така ли? Това има ли Потенция? Има Потенция. Но колко? 4-6-4. Аха, значи не са сменили особено много май. Не мога да загрея в момента, значи трябва ми в момента мога да направя само две, както гледам. Добре, идваме тук при Crucible и мятаме и цъкаме така две Nitur. Така, като виждате, Nitur-а има Ignis, Lux, Потенция и Прекантация, защото все пак е магически предмет. Но много готино изглежда така някакво топче, магически пламък. Неизгасващ никога. Много готино. Така. Сега. Има ли някъде тук нещо като дърво? О, перфектно. Ще мога да направя още малко и факли и така. Сега трябва да направя още два. Значи ми трябват 12 факли и 4 въглена. Така. Вижте как стават цвет. Когато бълнчета станат цветни, значи има някаква готова рецепта, не е някакъв бълвач. И още две Nitur. То, разбира се, както виждате, факлите имат аспект с такъв листо. Въглищата имат камък. Ти отидат в атмосферата като флъкс. Нали, лошата енергия. И това не е много приятно, но трябва да се правят жертви. По-натам има начин как да си пречиствате експериментите и да събирате, нали, излишните аспекти с едни машинки. Така, сега ще сложа тук тия неща. Само Николита не знам защо е тук. Аз защото има Потенция. Това някак си седи тук. Така. Трябва да направя Magic Building Blocks. Обаче ми трябва нормален изпечен камък. И за целта ще отида да си взема малко.
Така. Ууу, да фак! Окей, скелет. Как се е спалнал този скелет тук? Не мога да ви кажа. Но си взех легло за таункрафт стаичката. Сега... може да го сложа тук. Тъй, тъй. Сега ми трябва... малко таумиум. И правим следната много проста рецепта. И това е Arcane Stone Block. И за цената на 20 вис от атмосферата, което се ръчачва супер бързо, когато пръчката е вътре в мен, нали? Не вътре в мен, в ръцете ми. Сега... тук мисля, че е центъра. Има 3, има 3, има 3, така. Това ще бъде мой Arcane Table, но сега като го цъкна нищо не става. Това е мултиблок или машина от няколко смисъл маса, нали? Нещо снаряжение, еквипмент, не знам на каква дума да изрека, от няколко купчета. И като го цъкнете с пръчката си, ще стане Infusion Altar. Така. Сега. Вържам си там Номикона и да разгледам какво мога да направя. Магическите пръчки тук са много готини. Infernal Furnace, това също е готино, но няма да го правя сега. Няма нужда. То произвежда доста... Ето това е много интересно. Arcane Wood Block. Колко такива ми трябва? 7. Добре, значи аз имам Great Wood. Сега ще си направя малко такива. Така би трябвало да... да, бум, бум. За цената на 40 вис направих 8 такива, които виждате имат 29, нали, едно от тях има 29 29 лигнум и една прекантация. Така. И сами трябва един нормален простичък трапдор. Така. Който има, вижте, това е трапдора е най-евтиният източник на Мотус аспекта. Сега ги слагам така. Слагате си рецептата и долу ще ви покажа... не, слагам си и пръчката. И не мога да взема нищо, защото трябва да вкарам в Крусибъла следните като жертви. Нали? Мотус, 8 Мотус, което ще рече, че трябва да направя примерно още 7 такива. Vacuus и Animus. Като Animus, мисля, че това има 4, а ми трябва 4. Ще мощно тази скелетова глава, макар че най-добрият източник на Animus е такова. Soul Sand. Така ще направя сега малко още трапдорчета и трябва да метна колко? 6. Значи мятаме 6, а не още 2. Добре. Така. И сам можете най-вероятно, защо? Аха, можете да забележите как Крусибълът зарежда масата с аспекти, така минават, се свързват с това. Нали? И тук вече ми се е появил, че има достатъчно мотус. Сега ще метна скелетовата глава. За жалост тя ще произведе доста флъкс под вида на Малум и Мортус. Но в момента не разполагам май с Soul Sand. Знаете какво ще я да видя? Така, значи. Един Soul Sand има едно Animus
едно солум и едно винкулум. Значи ако са 4, ще има много по-малко... флъкс. Така. Сега... имам и анимус. Точно. Няма да видите разлика. Може да видите, че едните са по-сивкави, другите по-бели, другите по-синкави леко. Различните аспекти имат личен цвят, нали? И сега ми трябва вакиус и най-добрият източник на вакиус е кофа. Но може да използвам и улово, мисля, че сега ще видя. И също така мисля да си направя мост. Просто много ме дразни да скачам като идиот. И ще трябва да направя мост. Но видим дали имам улово. Той има две. И ще има... ще ми трябват... колко ми трябваше? 8 май. Значи ще взема... 4 такива. Много добре. И разбира се, ще трябва да направя някакъв мост. Добре, моста е готов. Сега ще го покажа. Само перилата да му сложи факли, иначе фертих. Най-нормален мост. Може да направя нещо като подпора е тук и там долу. Да бъде по-така легит. Там корито се копае. Евалата. Трябва да видя честа на корито, дали не е препълнен вече. Мали. Сега, вакиус 8. Аз съм взел 4. Улово ми би трябвало. Не мога да различа цвета на улово на това на вакилоса, защото е еднакъв с чути с това. Та сега мога да взема този хънгри част. И разбира се, аз имам хънгри част, но има и някакво количество флъкс в атмосферата. Сега ще направя още една... нямам злато тук, така ли? Защо така? Карус и метал. Я да видим. Карус. Колко карус и колко метал ми трябва? Едно карус и две метал. Значи ако сложа 4 карус, трябва да сложа 8 метал. Точно. Ще си направя златни килчета. Значи нямам горе в къщата да има. Да му едната пръчка седи тук, а другата е там. Така. И сами трябва просто някакъв шард. Гледам, че имам ърт шардове най-много. И правим още една клечка. На клечка. Още една магическа пръчка. Така. И не, оставяме и тук. Добре. Сега. Какво прави този чест, деца? Го направих. Това е хънгри чест. Или гладен чест. Той е много интересен, защото може да направи следното нещо. Забележете. Гледате ли? А, какво направи? Пускате му неща отгоре, даже да е ограден. Ето така. Колкото и да му пускам, той ще ги хапва. Но трябва да ги пуснете върху... О, уиспове. Фаак. Окей. Окей, сега това не е хубаво. Създал съм явно прекалено много флъкс. И когато създадете флъкс, когато вкарате флъкс в аурата, се раждат уиспове. А уисповете са едни много проклети малки гадинки. Защото... са ужасяващо силни. Ох!
Ела бе. Ох, ела тука бе. Гледай го, мръсното добиче. Ааа, ще ме убие. Тада, о, фак. Не ме нападай. Уу! Добре, Уисп иска да ме убие. Та Уисп е злата енергия, която е се формулирала в тая малка топка като духче. И тая има още едно. Мисля, че с лък ще е най-добре да се бият. Сега ще отида да си направи един лък. Защото те няма да си тръгнат. Трябва да ги убиете. Това е естественият начин на аурата да се, да се само пречиства. Ма поне малко от флъкс, когато е създаден така, нали, едно по-така голямо количество. Но искам да видя, мога ли, не, затова ми лък, затова ми трябва стринг, къде ми е стринга? Сериозно ли? Ма долу в склада. Шибани Уиспове. Така. Ще склъпя един лък и ще ходя да го енчантна. 10-15 лева ще му вкарам. Защото трябва да имам читаво енчантнат лък и тук най-накрая си оправим стената и пода. Fuck yeah! Така. It's nice. Power 2. Не мисля, че особено зле. Най-вероятно ще ги ланшотвам. Сега стрели. Имам. Отивам да се бия с уисповете. Та това е, трябва да ви покажа едно как, колко е така силничко. Макар че аз нямах броня в този момент. И не знам къде ми е бронята. Но имам 5 от 10. Па сега ще видим тези мити уиспове как ще реагират на Power 2 лък. Как може да видите, са бея бързи. Но... То го оцелих! Ох. А, бих го. Така. Като ги убиете, пускат Wispy Essence. Нали, есенцията се спускат. И тя съдържа в себе си, разбира се, няколко главни аспекта. И третият винаги е този, от който се е създал. Както можете да видите, онези трапдорове, които бях пуснал, са създали този Wisp. Както виждате, има 4 Lignus. Така, са, той е Уисп. О, боже. Умри! Аре, де! Ебаваш ли се с мене? Аре, бе! Шибан Уисп! А! Ваншот. И той изпусна също неговия... неговата есенция, която задържа в себе си лукс, която има и факлите. Всички тия факли, които бях метнал, се образува от тоя. И така, като ги убивате, вие де-факто си връщате малко от аспектите, които сте изпратили, нали, в атмосферата, като флъкс. Което е много готино. А сега ще направя перила. Добре. Само да си ходя като пич по този мост, дето го скълъпих. И да не се притеснявам да скачам тук долу, па да минавам през реката и така нататък. Само примерно мога да направя, да речеме, къде се намирам, ето така. Мога да направя една подпора, така, и от другата страна. Примерно... ето тука. Мога да направя удобна платформичка.
и заваля гаден дъжд. И тук примерно мога да сложа факли, тази факла съм я сложил тук. Така. Читава работа, са трябва да отида да пръспа. Та-да, уисповете да ги биете с меч е много мъчно. Ще ви трябва и Bullets the Traveler или някакво нещо, с което ще скачате по-високо, ще тичате по-бързо или ще летите, защото са много, много неприятни гадинки. Но, нали ви разправям, има си файда да ги убиете, защото тия есенси, дето падат от тях, са ценни. Така, ще го сложа тук да седи, това, кофата. Добре, ами искам да видя, нали мога да направя Blaze родове от тия. Но май няма да може. А! А! Перфектно! Охо! Какво съм ви подготвил, значи, за следващия епизод? Добре. Надявам се, това клипто ви е харесало, мое мали падалани. Ако да, харесайте, споделете с приятели, служете в любими и коментирайте, за да, нали, да кажете сами дали ви е харесало или не. И цъкнете на рекламката, това ще ме мотивира да продължавам да качвам тези страхотни, така, и доста занимателни и поучителни клипчета за модове по Майнкрафт и така нататък. Та да, благодаря ви за гледането и нека си отобре с вас винаги.